Здравейте всички! Днес искам да ви покажа как може бързо да приготвите вкусен и полезен омлет. Но преди това искам да ви съобщя, че вчера моя канал събра 10 000 абоната. И затова искам да благодаря на всички ви, понеже без вашата подкрепа нямаше да стигна до тук. А сега за самия омлет. И така, за да приготвим омлета ще ни потрябва 2 яйца, половин чаша мляко, малко олио, 100 грама някакъв микс от замразени зеленчуци. Аз ще използвам ето такъв. Малко сол и пипер. Самото приготвяне е много лесно. Първоначално ни трябва всичко това да го смесим. Редът на смесване не е важен. Аз, например, първо ще сложа зеленчуците. Ето ги. Някои от тях залепнаха, така че вземам лъжицата. Така. После слагам яйцата. После олиото. После млякото. И сол и пипер, ако искате. Аз ще сложа малко и двете. Мисля, че стига. И малко пипер. Стига. А сега всичко това трябва много хубаво да го разбъркаме. Ето такава смес ми се получи. Сега всичко това трябва да го сложим в затоплен тиган за около 7-8 минути на средна температура, за да не изгори. И така, сега слагам. Сега затварям. И сега трябва да чакаме. Така, минаха 7 минути, мисля, че вече е готов. Давайте да видим. Да, той е готов, така че може да го махаме. Ето такъв омлет ми се получи. Изглежда много хубаво и мирише по същия начин. Аз съм сигурен, че той е вкусен, но ще го взема малко по-късно, когато поистине. И между другото, много често ме питат дали искам да ставам готвач. И моят отговор винаги е не, защото не мисля, че имам талант да готвя. Но аз просто искам да мога сам да се изхранвам. И не искам да стане така, че ще умра от глад пред хладилник пълен с храна. А това е края на видеото. Надявам се ви е харесало. Ако ви е харесало, будете лайк и го споделете с своите приятели. Също така се бъдете за канала ми, за да следим още много други яки видеа. И да виждам на всички!